Здравейте, аз се казвам Гергана Божикова, на 16 години от СОУ Никола Йонков Вапцаров, град Пловдив. Аз съм Петя от училище Никола Йонков Вапцаров, Пловдив. Здравейте, аз съм Мариан Демиров от Пловдив, от училище Никола Вапцаров, ювелирна паралелка. Мен ме е страх от това, че като си помисля за това, не мога да помогна на нещо, защото в момента ще ми скочи сърцето направо. Аз съм Маги Вълчанова и съм председател на Сдружение Face to Face, по чиято инициатива всъщност е организирано това обучение. То е част от нашия проект Предай нататък и целта му е да ви научи, да ви разкажем за проблема трафик на хора, да ви научим как да се пазите и също така как да предадете тази полезна информация на ваши връстници, като по този начин изградим една стабилна мрежа за превенция и не допускаме млади хора като вас да попадат в трафик и така помогнем на нашето общество. До мен е Данчо, той е нашият обучител, т.е. той ще ви обучи вас на всичките тези неща. И това е, давам думата на Данчо вече, защото му писна да ме гледа тук отляво. Не, напротив, просто трябваше да бъдем много близко един до друг, защото микрофонът е на мен. Така, вие, след като научите някои неща, свързани с този много голям проблем, наречен трафик на хора, надяваме се и вярваме, че вие ще можете след това по един интересен и забавен начин да предадете тези знания и умения на вашите връстници. Защо го казвам това? Казвам го, защото този проблем не е като наркотиците, не е като, да кажем, болестите предавани по полов път, които също са така една много сериозна тема в здравното образование. Това е един проблем, който остава, между другото, в сянка и който нашето общество все още не го разпознава. И от тази гледна точка ние искаме да изпревариме, така да се каже, пандемията, която може да възникне следствие от този проблем и да ви научиме първо как вие да се предпазвате от проблема трафик на хора, след това, разбира се, вие да можете да помагате на свои връстници, те също да научат и да знаят за този проблем, те да се предпазват. Аз съм готов, стига да е полезно за вас, малко да променим програмата. Но